Здравният министр Кирил Ананиев издаде заповед, с която отменя задължителното носене на маски и други предпазни средства на открити обществени места. В заповедта се посочва още, че всички лица, които се намират на открити обществени места, в това число паркове, улици, автобусни спирки, са длъжни да спазват изискването за социална дистанция и всички противоепидемични мерки, като при необходимост от контакт с други лица да носят предпазна маска или друго средство, покриващо носа и устата.